Здравейте! Казвам се Кристина Кастроново и съм инструктор по нейрографика и естетически коуч. Днес в рамките на проекта Lady Leader ще ви представя един нов нейрографика модел, наречен Happy Hour. Когато имате тежък ден или като цяло тежък или непреодолим уморителен период в живота си, чувствате се изгубени, изморени. Какво можете да направите? Можете да нарисувате един часовник. Алгоритъмът се нарича Happy Hour. Но в сравнение с обикновения часовник, вие ще направите 24 разделения. Следвайте така, както го правя аз. Първо го делим на 4, след това всяка четворка на 6. Нека да пресметнем отново. 1, 2, 3, 10, така, готово. И също така опитайте се това нещо да се случи приблизително. Рисувате 24, но ако видите, че сте направили повече или по-малко, това е напълно нормално. И това е вашето лично възприятие за вашия ден. Така че по този начин може да разберете и как се чувствате всъщност. Ако разполагате с тези 24 часа или по-малко, какво означава това за вас? Така че ако рисувате конкретен ден, например днес, и помислете дали това е по-дългичък период, в който вие се чувствате по този начин. Изберете си един ден, който да бъде символичен за този период. И на всеки час се опитайте да си спомните нещата, които сте правили или трябва да правите. Например, ако рисуваме днешния ден, мога да кажа, че тук, където е нулата, мисля, аз се събудих, например, ето тук. След това направих някои нормални неща, които правя всяка сутрин, рутинни. Няма нужда да бъдете супер прецизни. Поддайте се на усещането си. По-скоро тук идеята е да разберете как вие възприемате своя ден. Какво има в вашия ум, във вашите телесни усещания, в емоциите си. И цялата сутрин посветих на рисуване на нейрографика. Може би сега, ако трябва да се придържам към конкретни часове, това става повече и повече и повече. Имам и някои финансови проблеми за решаване. И аз го маркирам с няколко фигури. Например, кръгове. Добре, кръгове и разписвайте ключовите думи вътре. Тук имам някои задачи по планиране на проекта, някои телефонни разговори, цели. А след това искам да планирам утрешния ден, някои екскурзии, например. След това трябва да сготвя. Междувременно свърших някои домашни задачи. Готвене, подготовка за срещи. След това отивам в детската градина. Вечерните процедури.
Виждате, на този етап аз дори не мисля в колко часа точно съм го свършила. Аз започвам да усещам моя часовник и да го попълвам. Знам, че имам след това рутинните процедури преди лягане вечер, след това идва нощта и всичко това зависи от вашето усещане. А сега погледнете го и изследвайте какво всъщност виждате във вашия часовник. Колко е зает. Първо го анализирайте рационално. Успеете да си спомните всички неща, които сте направили и трябва да се направят. Или нещо липсва, или може би сте добавили нещо, което сте мислили, че това са задачите и сте посветили време на тях. Наистина ли това са истинските задачи, на които сте посветили времето, или това е просто вашето усещане? И особено ако гледате фигурите, наистина ли те представляват големината, размера на задачите за времето, което сте инвестирали, или по-скоро това колко са трудни за вас, как си го спомняте? В моя случай, например, ясно виждам ето тези големи кръгове тук. Не е ли това? Но когато всъщност мисля колко време трябва да отделя на това, не мисля, че това отговаря на реалността. Това по-скоро показва моето отношение, че съм претоварена. Така възприемам тази конкретна задача. Имам рационално, като го погледна, виждам, че някои части на деня са по-натоварени или по-малко натоварени, или виждате прекалено много неща, или къде има свободни места. Например, не знам, сякаш големите задачи изглеждат тук, а тук е претоварено с мънички нещица. И виждате как съм ги нарисувала, като с едно с по-тъмни линии тях. Така че това ме притиска тук. А сега си помислете, че имате възможност да преправите деня си, така че да се чувствате щастливи. Какво бихте променили? Може да си направите списък. Може би искате да спите по-дълго. Бихте искали 1 час, в който да не правите нищо. Може би да прочетете книга. Да се научи на ново хоби. Може би да се разхождате. Може би просто да работите повече. Създавате нови методи, както аз искам да създавам нови методи. И така нататък. Направете си един списък с нещата, които искате да правите, но не са там. А сега погледнете рационално, има ли там някакво свободно място за поне едно или за повече от тези желани неща. Аз, например, виждам място и там и мога да добавя. Ако искате, може да вземете дори друг цвят. Може би това да е нещо за кариерата ми или нищо. Тук би искала да променя формите. Някои от тези да ги направя по-малки и да добавя още нещо вътре. Например, хоби. А когато преправяте формите,
Направете го или с друг цвят, или го направете по-дебело, така че да е ясно видимо. А може би тук мога да сложа разходката си. Освен вместо тази работа по проекти. И мога да го направя по-видимо. И тук преди да спя, мога да си направя на мъничко четене на книга. Може би искам да задраскам съвсем някой от задачите. Ето това. Ще го задраскам. И така, аз така живея това, което искам да живея. Отново денят ми ще бъде доста зает, но по различен начин. И следващата стъпка, след като сме готови с композицията, минаваме към окръглянето. Добавим линиите. Виждам взаимовръзките. И където се пресичат, закръглям. Особено където има по-остри ъгли, закръглям. И докато закръглям, както обикновено в нейрографика коучинг, сканирам себе си по 4 точки на внимание, които са мисли, за какво мисля, мисля, че не написах числата тук на часовника. Това е, може би, моя малка грешка, но дали е грешка, не знам. Но това е свързано с моята рисунка. Какво означава това за мен, че не съм написала числата? Просто само съм ги маркирала, отбелязала съм ги. Това са някакви като пръчици. Защо ги наричам пръчици, например? По-скоро си мисля за продължителността на времето, което ми е необходимо за всяка задача. И колко много неща трябва да се направят. Може би вие имате различни собствени прозрения. Втората точка е емоциите, чувствата. Въпреки, че всичките тези задачи са много изтощителни и изморителни, какви са вашите емоции? Какви са емоциите, които можете да назовете? Конкретно ги назовавайте. Ето този момент тук е много натоварващ. Може да сте притеснени, ядосани, раздразнени или щастливи. Третата точка са усещанията на тялото. Може би краката ми замръзват или ми се иска да се разходя. Може би ръцете ми са вече изморени. Може би съм гладна. Тялото ни напомня за действителните ни нужди.
обръща внимание на някои важни усещания, които могат да бъдат свързани с чувствата, с емоциите. Наблюдавайте какво означава за вас, че имате това или друго усещане в различни части на тялото. И четвъртата точка на внимание са нашите визии, визуалните ни мисли по темата. Това могат да бъдат спомени или визуализации за бъдещето. Вашия желан, мечтан, щастлив час. И ето, ние сме готови вече. Хармонизиране нашия часовник. Можете да добавите още няколко линии в фона, за да може часовникът ви да е свързан с околната среда, с реалността. Следващата стъпка е архетипиране, което е оцветяване. Моля, оцветявайте така, че да обединявате поне две съседни клетки с един и същи цвят. И това ще оцветя и тук. Какво означава всичко това за вас, докато оцветявате? Коя от задачите си започнахте да оцветявате първо? Какво означава това за вас? Наблюдавайте, ако все още можете да видите ключовите думи написани вътре, понякога като започнете да закръгляте, тези наименования може да започнат да изчезват, което също е доста интересен ефект. И някак си символично ги задрасквате и изчезва натоварващото усещане или забравяте за тези задачи. И продължаваме да наблюдаваме себе си, да сканираме по 4 точки на внимание. Какво си мисля? Какво чувствам? Какво усещам в тялото си? И наблюдавайте сега този нов вас часовник. Как изглежда за вас? Все още ли е препълнен? Може да е препълнен, но вече да е пълен с нещата, които всъщност искате. И е по-хармоничен. Още малко цвят добавяме и във фона. Може да бъдат повече цветове, не само един.
Така. Следващата стъпка е линията на полето. В този модел, който се нарича Happy Hour, ни липсват стрелките. Така че стрелките ще бъдат линиите на полето. Затворете си очите и без да гледате, нарисувайте две стрелки. Вижте. Вижте къде сочат. Какво значи това за вас? Какво ви говори това? Кои са часовете от деня, които трябва да бъдат вашите щастливи моменти, вашите happy hours? И опитайте се така да преброите кой час е това. Виждам, че е някъде сутринта, а другото е след детската градина. И основните неща са да спя повече и да се занимавам с хобито си. И накрая фиксацията. Може да вземете друг маркер. Може да направите рационален избор и да изберете нещо вече съществуващо, един от кръговете, или да направите един кръг без да гледате някъде. Моя не е много ясен. Ето сега ще направя нов. Това е моята фиксация. Финалната фигура не е голяма. И това е моят резултат, на който трябва да обърна внимание сега. Но ще му сложа още малко цвят вътре. Това е моята фиксация в вечерните часове след детската градина. Но това искам да бъде, то не е дълго време, но искам да бъде много ценно време за мен. И погледнете вашите рисунки и рефлектирайте върху тях. Обърнете внимание на стрелките и разберете какво ви липсва и къде вие бихте могли да ги вмъкнете тези желани задачи. И внимавайте къде в часовника, в вашите 24 часа, можете да сложите желанията и също така финалната фиксация. Разгледайте кое е най-първото нещо, което е добре да промените във вашето ежедневие. Успех и късмет с вашия нов ден!